Той превръща футбола в поезия, а себе си в истинска емблема на ЦСКА и България. Гунди му признава, че е по-техничен от него. Стоичков го определя като идол, а Димитър Пенев като най-добрия роден играч, когото е гледал. Историята на Димитър Якимов от синьото детство в Конювица до славата с България и червения връх. Гледайте сега в канала на Футболен мозък. Coming in, yeah, flex, I just wanna win, yeah, LA BB who we running with, yeah. Какво става, футболни? Още една легенда на ЦСКА в поредицата български истории. След като вече направих клип за Петър Жеков, а и за още много големи имена от историята на армейците и на българския футбол като цяло, днес е време да си говорим за Димитър Якимов. Една от живите легенди на българския футбол, играч, който е впечатлявал както с екипа на ЦСКА, така и на националния отбор. Участвал е с България на световни първенства, но повече ще чуете след малко. Какво направи Димитър Якимов велик? Преди да премина към неговата история, ако сте нови в канала на Футболен мозък, добре дошли, абонирайте се за още интересно футболно съдържание. Разбира се, не забравяйте да ми оставите един лайк на този клип, както и да последвате Футболен мозък в социалните мрежи, които изписвам до мен. Напомням ви, че много скоро Футболен мозък тръгва на първия си футболен тур. Мястото ще бъде ясно съвсем скоро, така че следете Instagram, Facebook, TikTok страниците на Футболен мозък. Там ще ви давам жокери, а и направо в един момент ще ви разкрия дестинацията и какво точно правим там. Бъдете внимателни, защото през декември и януари съдържанието, снимано от тази футболна дестинация, ще залее канала на Футболен мозък и ще можете да станете част от нашата емоция, която заедно с оператора на Футболен мозък ще преживеем. Няма повече да ви бавя, надявам се, че този клип ще ви бъде интересен. Приятно гледане! Димитър Якимов е роден на 12 август 1941 в село Шлегово, по това време част от царство България. Войчо му Никола Якимов е причината митата да прекара детството си в софийския квартал Конювица, където от Изгрев до Зале Слънце е навън с приятели с топка в крака. Всички виждат таланта на митата, но едва ли някой предполага какво бляскаво футболно бъдеще го очаква. Докато расте, се налага и да работи, за да помага с каквото може. Интересен факт е, че като дете Якимов е фен на Левски. Войчо му го води да гледа мачове на сините и той се запалва бързо от изявите на отбора. Знаете ли този факт? Пишете в коментарите. Като юноша Якимов става част от школата на столичния Септември, където негов треньор е Сергий Йоцов. Легендарният нападател с радост се връща към тези мигове, като отбелязва, че именно Йоцов го е научил на ценните умения, превърнали го в любимец на милиони фенове. Качествата на Якимов спомагат на юношеските състави на Септември да трупат купа след купа, а не след дълго. Едва на 17, той се присъединява и към мъжкия отбор на клуба. През сезон 59-60 печели с отбора националната купа, а още в дебютния си сезон в А-група Септември заема престижното пето място в финалното класиране. Едва на 18 Димитър Якимов става европейски шампион за юноши. Като блести рамо до рамо с Величков, Цанев, Котков, Ранков, Соколов и се отличава с важен гол за България след страхотен индивидуален пробив срещу ФРГ. А после, от есента на 60-та година, вследствие на военната си служба, Димитър Якимов получава шанс да се присъедини към един от грандовете на родния футбол – ЦСКА. Отбор, който му дава път към величието и емблема, която се отпечатва дълбоко в сърцето на великия майстор. В негов комир се превръща опитният Гацо Панайотов, който впоследствие дори му е кум на сватбата. Гацо учи митата на много тънкости от играта. През октомври ЦСКА побеждава и отстранява не кой да е, а Ювентус след 4-1 в матч реванш за кеш пред над 50 000 зрители. Само месец по-късно пък 19-годишният Якимов играе при знаменитата победа на България над ФРГ с 2-1. Следва и първата титла с ЦСКА за вълшебния нападател, като през 60-61 армейците правят дубъл и вдигат и националната купа.
До средата на 60-те Якимов бързо се превръща в една от най-големите футболни звезди на България. Отличава се с дрибъл, който просто приковава погледите на всички фенове, както и, разбира се, с кинжален завършващ удар. Едва 20 годишен, собственоръчно класира България за първи път в историята на световно първенство. Това през 62-а в Чили, с гола си за победа с 1-0 в решаващия матч срещу бронзовия медалист от предходния мундиал Франция. Якимов вече не е просто любимец на червените фенове, а на всички почитатели на красивата игра у нас. Защото подобен гол на толкова крека възраст заслужава вечно признание. Знаехте ли, че именно Димитър Якимов е автор на това важно за футболната ни история победно попадение? Малко преди това България побеждава Франция отново с 1-0. Кой обаче вкарва гола тогава? Пишете в коментарите. След този гол славата на Якимов вече се простира дори извън пределите на страната ни, като чуждестранни вестници акцентират върху попадението и правят специални очерци за българския нападател. Трибуните на мачовете на ЦСКА се пълнят с хора, желаещи да се насладят на майсторството на митата. През 62-а след победи в София и Белград, червените с Якимов състава покусяват югославския шампион Партизан, изпълнен с куп звезди. Поколението в армейския тим обаче се сменя. Гацо Панайотов, Станков, Цанев, Пенев, Романов, Гаганелов и Ранков се оттеглят, наследени от Якимов и още куп впечатляващи младежи. Ентусиазмът и свежите им сили печелят на ЦСКА нова национална купа през 65-та след драматична победа с 3-2 над Левски в финала, в който над всички са Цанев и Якимов. Година по-късно, през есента на 66-та, митата забива два гола във вратата на големия съперник за успех с 3-1 в А-група. В първото си участие в купата на носителите на национални купи, ЦСКА остава само на един гол от отстраняване на бъдещия носител на трофея Борусия Дортмунд, като от дома побеждава с 4-2 германския гранд с хет-трик на Васил Романов и великолепно представяне от Иван Колев и Димитър Якимов. После следва трета титла с ЦСКА за митата, за да дойде нов възлов матч с националния отбор. В края на декември 65-та лъвовете се изправят срещу Белгия, за да определят кой от двата отбора ще се класира на световното през 66-та в Англия. Отговорът е ясен. България. Победа с 2-1. Двата гола са на магичния Георги Аспарухов Гунди, а единият от тях е изработен от Димитър Якимов, който асистира брилянтно на добрия си приятел и така приказката се повтаря и България е за втори път на световно първенство. Всъщност Якимов и Аспарухов през кариерата си неколкократно показват взаимно уважение, въпреки че носят вражеските червени и сини цветове. Митата става голям приятел и с друга синя легенда – Никола Котков, като след кончината на двамата разказва. Гунди беше изключително културен и възпитан човек, за разлика от много други футболисти. Много скромен. На световното в Англия Витлачил ни сложи в една стая за изненада на всички спорещи на тема ЦСКА и Левски, Якимов и Аспарухов. Тогава обаче в един от дните Гунди ми каза: «Мита, много се спори, но ти си по-техничен от мен. Това е едно голямо признание за мен. Никой не правеше подобни комплименти за играта ми, но той го направи. Когато научих, че са починали, бях на морето. Оставих всичко. Качих се на самолета и дойдох за погребението. Цяла България се беше стекла да отдаде уважение на Гунди и Котков. И до днес, от време на време, ходя на 30 юни на помена на двамата». Някои от най-великите български футболисти раждали се някога с урок, че можем да бъдем спортсмени, да загърбим различията и да дадем път на доброто. Да бъдем хора. Знаехте ли за приятелството на Аспарухов и Якимов? Пишете в коментарите. Световното в Англия не е особено успешно за България, но паметен остава мигът, в който Якимов се изправя срещу самия Гаринча, за когото също имам клип в поредицата Легенди. И митата го побеждава, поне за миг, в собствената му игра, финтовете, пред погледа на целия футболен свят.
През сезон 66-67 Якимов повежда ЦСКА до първи полуфинал за Купата на европейските шампиони с гол с глава срещу Линфилд, като преди това червените са минали през Олимпиакос и Гурник. На крачка от последното стъпало обаче Интер с минимална преднина сломява ЦСКА, но не и духа на Якимов. Той не спира да радва феновете със силната си игра за България през 68-ма, когато лъвовете побеждават Нидерландия с 2 на 0 в световна квалификация и правят равенство 1 на 1 срещу Англия на Уембли в контрола. С онзи знаменит гол на Георгия Спарухов Гунди. Преди това, същата година, лъвовете достигат и до четвъртфинал на Евро 6-8. 69-та пък е белязана от петия дубъл в историята на ЦСКА, за който голяма заслуга, разбира се, има Якимов, но и голмайсторът Петър Жеков, за когото също имам специален клип в рубриката Български истории. Разказвали ли са бащите ви за тези поети на терена? От онези велики времена за футбола ни. Играчите на ЦСКА, Левски, Локомотив София, Академик София, Славия, Ботев Пловдив, Локомотив Пловдив и още куп отбори, превърнали футбола в национална гордост. Така е било едно време. Същите тези футболни величия класират България на трети пореден мундиал. Този през 70-та, който обаче също не е особено успешен въпреки впечатляващата селекция на България. През сезон 70-71 Якимов отново вдига титлата с ЦСКА и за първи път в кариерата си става голмайстор на първенството с 26 попадения. Следват нови два дубла през 72-та и 73-та и така се стига до 1974-та. Годината, в която на 33 виртуозът Димитър Якимов казва довиждане на играта. Той е преждевременно освободен от ЦСКА, а болката е засилена от обещание за голям бенефис със звезди от Балканите. Обещание, което така и не е спазено. Причината за освобождаването на Якимов, който със сигурност има още какво да даде на армейците, остава в тайна. Версията за пред него е уж подмладяване на отбора. Знаете ли повече за освобождаването на Якимов от ЦСКА? Пишете в коментарите. И така, тихо мълком се оттегля един от най-цветните, талантливи и обичани играчи в историята ни. Без нито една награда за футболист на годината. Без заслужено мащабно изпращане и без дори да получи обяснение за освобождаването си. Една от емблемите на ЦСКА всъщност е силно разочарована от клуба в края на кариерата си, а също така и от родните журналисти, от които така и не получава награда или признание. Митата за дълги години се скрива от публичното пространство. Не дава изявления. Не се бие в гърдите колко е вкарвал и колко е асистирал. Оставя другите да говорят. Самият Христо Стоичков посочва Якимов като голямо вдъхновение от неговото детство. Димитър Пенев определя митата като най-добрият български футболист, когото е гледал. Да, ясни са червените пристрастия и на двамата, но когато Стоичков и Пенев говорят за футбол, ние слушаме, записваме си и се връщаме внимателно назад. За да попием каквото можем от 7-кратния шампион на България и 4-кратен носител на купата Димитър Якимов. И да помечтаем, че някога ще имаме отново подобни футболни артисти. Да прочетем историите за съвършения дрибъл на митата, за изкусните му и важни голове и подавания и поне ние, феновете в България, да отдадем заслуженото на поета на футбола. Футболни. Време беше за български истории в канала на Футболен мозък, а това беше историята на легендата Димитър Якимов. Ако този клип ви е харесал, не забравяйте да ми оставите един лайк и бързо да се абонирате за канала на Футболен мозък, защото не само ви очакват клипове от различните рубрики в канала тук до края на ноември, а през декември и януари ще видите ексклузивно съдържание от първия футболен тур тук в канала на Футболен мозък. Следете ме във Facebook, Instagram, TikTok, както ви казах в началото, за да не пропуснете да разберете къде отивам, какво ще снимаме там и разбира се да бъдете първите, които ще видят ексклузивното съдържание.
Много скоро ще ви разкрия така пазената от мен тайна и вярвам, че по този начин с тези клипове, които ще снимаме на това място, ще допринесем допълнително качество в канала и ще създадем нещо, което дотук не е създавано в България или поне свързано с българския футбол и YouTube. По-скоро чуждестранен футбол, но в българския YouTube. Благодаря ви, че отново ме гледахте, благодаря за цялата подкрепа и както винаги играта живее в сърцето и кара мозъка да полудява. Ще се видим скоро, футболни!